Здравейте, гледате Лице в лице. Ако искате, оценете избора на Димитър Радев за шеф на БНБ. Знаете как. А първият ми гост днес е Антоанета Цонева от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, госпожо Цонева. Здравейте. Сега, избора на Радев и това, че той спомена две имена за подуправители, тези на Андрей Гюров от Продължаваме промяната и на Петър Чубанов от ДПС, не показва ли на практика, че имаме една тройна коалиция? ГЕРБ, ДПС и вие. Избора на Радев показва, че зад неговата кандидатура застава едно много масирано мнозинство в парламента, което се показва и в други видове гласувания, които са особено важни, когато се определя дългосрочно посоката на страната. Това мнозинство гласува и решенията свързани с Украина, и решенията свързани с референдума за еврото и така нататък. Т.е. дългосрочните стратегически цели, които страната си поставя, са подкрепени от същото това мнозинство, което застане и зад говорнара на банката. Сещам се сега за думите на Румен Радев. А защо го казвам? Да, да, Румен Радев, тук изключвам неговата позиция за Украина. Това е друга тема и мисля, че... Но е важна. Много важна. Но изваждайки неговата лична позиция за Украина, той твърди, че пък вие се криете зад Украина, за да управлявате зад кулисно. И да си правите договорките. И когато питаме защо тройна коалиция, защо вие казвате заради Украина, заради еврозоната, разбрахте въпроса, отделям неговата позиция тема. Аз не мисля, че някой се крие при положение, че в залата гласуването е публично и да, политическите сили... Оправдавате тройната коалиция с тези думи, искам да кажа. Е направил и новоизбрания гуверньор за това какви подуправители ще предложи, защото по правило е така, че той ги предлага, а залата ги гласува, показва, че всичко е на масата, всичко е на светло. Това, че такъв тип решения, които, пак казвам, засягат дългосрочно развитието на страната, са подкрепени от тези политически сили, има своето значение от гледна точка на тяхната устойчивост. На самите решения и на начина, по който ще бъдат изпълнявани, включително и контрола, който ще бъде упражняван върху резултатите, които следва да се постигат. А това, че ние се крием за темата за Украина, ми е малко трудно да си го представя при положение, че се взеха толкова важни решения, които засягат отбраната на Украина. Просто българският президент, това е темата, която най-много му стяга чепика и по някакъв начин отказва да погледне върху дългосрочните цели на страната. Това, той си има свой възглед, който малцина споделят, но има и такива, които споделят. Но въпрос беше в друго. Вие казвате всичко е явно и понеже наистина е явно, ще признаете ли, че има едно вече мнозинство, което е ГЕРБ, ДПС и вие? И с оглед на разпределението на комисиите, виждаме ГЕРБ, ДПС взема важните комисии, Цонев, бюджетната, Хамид, икономическата и прочее. И другите хора остават в изолация. Имате предвид другите... Възраждане? Не, просто БСП, Има такъв народ. Значи първо те избраха този подход да напуснат залата и да не се борят за председателски места, каквото би могло да се случи, и не участваха в тези гласувания. По отношение на разпределението на председателските места, първо бих искала да отбележа, че нашата коалиция, Продължаваме промяната, Демократична България, още в самото начало, в рамките на разговорите за това да се намери управленска формула и мнозинство, което да защитава нашата политика, ние бяхме казали, че влизаме в изпълнителната власт, а пък в парламента ще трябва да се упражнява контрол върху нея. Така че комисиите за това са разпределени по този начин. Ние имаме Комисията по европейски въпроси, Шенген и Еврозоната, която се отглавява от господин Петков, Комисията по електронно управление от Божидар Божанов и в момента Комисията по правни въпроси. Това беше наш ангажимент, който ние спазихме. Оттам нататък разпределението на председателските места не следва в такава степен да му се отдава такава тежест. Аз съм била председателна комисия. Това е човек пръв сред равни. Той по-скоро има административна функция и ръководи заседанията. Дневният ред обаче на тези заседания, искам това да подчертая, какви законопроекти влизат, какви проекти за решения влизат, е функция на мнозинството, което стои зад тях, и на решенията на Министерски съвет като законодателна програма. Така че бил един или друг председател на една или друга комисия, това по никакъв начин, повярвайте ми, не определя решенията, защото
защото пак решенията вътре в тази комисия пак ще се вземат с мнозинството, което би подкрепило проектите, които идват или от Министерски съвет, или от мнозинството, което подкрепя политиката. Със сигурност вие знаете повече какво е да си председател. Аз не съм била никога, да, така че приемам да обясня, за достоверно това, искам да обясня технологията на правенето на парламентарната. Въпросът ми е следния. Да. Така да попитам, дали не съществуват двойни стандарти? Когато ГЕРБ управляваше по същия начин, както и сега, без да е в официална коалиция с ДПС, и лансираше техни кадри, гласуваше, вие тогава казвахте колко е лошо това. Когато обаче ДПС е с вас, вече е приемливо. Тоест, има ли двоен стандарт, когато гледате на ролята на определени формации в политиката? Когато са с ГЕРБ е лошо, когато са с вас, вече е приемливо и добре. Нека кажа така. Тези кандидатури и изобщо начина, по който се избират хората в регулаторите, което е, нали, вие визирате по-скоро. Даже ще помоля да ни кажете как ги избирате. Е, да, има ли номинационен бор, става, както твърдеше Кирил Петков? Става именно чрез разговор и чрез предлагане на кандидатури. Ето, например, за последното изслушване, което вътрешно се проведе и предстои в комисия да се изслушват за шеф на НЗОК, са сред 10 кандидатури, които се ранжират по различни признаци, критерии и така нататък. Тоест, нищо не е предизвестено. Обсъждат се качества, обсъждат се... Да, как, на какъв принцип? Има ли такъв борд, за който говореше Кирил Петков? Има обсъждане. Който, и в какъв формат? Не бих могла да го нарека към този момент борд, защото този механизъм още не е стигнал до своето изглаждане, така че да се нарече борд, но във всички случаи между шефовете на парламента групи и ръководителите на политическите сили се води общ разговор за това какви кандидатури се предлагат и дали те са подходящи. След това, разбира се, но си ги разпределят очевидно. Органите на съответните партии. Казвате, примерно, здравната каса ще е за Продължаваме промяната, Демократична България. Казала, БНБ е за ГЕРБ и така. Бих казала, че даваме оценка, защото вие виждате, че има кандидатури, които се предлагат, но и които се оттеглят. Оценка на тяхната относителност на това дали те са подходящи. Така че преди всичко водещия принцип не е някакви транзакции, а дали съответната кандидатура отговаря на задачите, които се изпълняват. И да, това е видно и от днешното гласуване, че зад тези кандидатури стои голямо мнозинство. Съществува ли според вас и ще се появи ли разединение сред избирателите ви заради новата кандидатура за кмет на столицата, която се самонарича, самоопределя като дясна кандидатура? Първо искам да кажа, че аз доста отблизо наблюдавах процеса по съставянето на тази голяма коалиция, която застава зад нашия кандидат. И всъщност искам да потвърдя нещо, което го знам от първа ръка. Васил Терзиев застана в центъра на този разговор между толкова много партии. Значи Демократична България състои от 3 партии, Продължаваме промяната от няколко партии, имаме Спаси София, имаме екип за София. И всъщност той беше гравитационният център. Той създаде възможността да има такова обединение и разговорите се водеха месеци наред. И всъщност стотици хора, без да преувеличавам, обединени в различни експертни екипи, подготвят програма. И всъщност аз видях с очите си на практика този човек как е постигнал онова, което е направил в бизнес смисъл. Начинът, по който той общува с хората, начинът, по който поставя задачи в екипите, в които се работи, способността му да бъде истински ключ към такъв тип не в никакъв случай проста ситуация, защото става въпрос за столицата на България, мен ме обнадеждава за това, че всъщност той може да обединява и убедена съм, че и вота ще бъде в тая посока. А не подценихте ли историята с принадлежността на неговите родители и дядовци към Държавна сигурност? Подценихте ли, не знаехте ли? Кое е валидното? Мисля, че той каза достатъчно по темата. Аз за вас питам. Той каза. Отношение, защото това е много важно. Какво отношение имаш, начина по който го заявяваш и между неговият произход и начина по който той подхожда към
постигането на цели, към споделянето на своя успех, защото той е от хората, които са направили много в бизнеса, обаче го връщат обратно на обществото. Искам да ви кажа, че това е много за мен. Много силно качество. Да можеш да споделяш успеха си и да можеш да върнеш на обществото, което по един или друг начин е създало средата, в която ти си правил своя бизнес проект. След това да можеш да върнеш, да можеш да създадеш своята академия, да можеш да обучиш хиляди хора, които пък след това изхранват своите семейства, развивайки тези умения. Безценно качество е това. И в този смисъл смятам, че това е лидер бъдещето. Този град, убедена съм в това, има нужда от такъв подход. И той ще бъде последван, вярвам, и от една по-нова генерация хора, които искат да видят бързо, перспективно, ориентирано към цели управление. И мисля, че Васил Терзиев е лицето на това усилие. Добре, очевидно, смятахте, вие знаехте за тези неща и преценихте, че те няма да са проблематични за избирателите. Защото знаехме начин, знаехте, по който, да кажа, с ясното осъзнание. По който той е развивал своята компания, своят бизнес и всичко това, което е направил, и пак казвам, върнал обратно към обществото. Да, да, аз ви разбирам. И смятам, че това натежа много. При избора му за кандидат и пак да кажа... И другото е било калкулиран. Способността, е било калкулиран. Способността му да обединява, да убеждава и да създава екипи беше изключително силен аргумент, когато тази кандидатура беше одобрявана, искам да кажа, от всички органи на партии, които участват, и организации, които застават зад него. Да, да, аз за неговите качества изобщо нямам въпрос. Знам, че е успешен човек, чувала съм така. Говорим за другите неща. Те бяха взети предвид, когато взехте това решение. Че може би ще се появи съпротива, че част от вашите избиратели са хора, които са пострадали от държавна сигурност, чието животи са били разбивани. Знаехте тези неща и решихте, че това е човек. Заради неговите лични качества. На изключително значение за избора и за начина, по който протече неговата номинация и обсъждане сред органите на различните партии и организации, които застанаха, в центъра на това стоеше способността на Васил Терзиев да води и да постига резултат. И сега сменям рязко темата, но ми се струва много важна. Хората в Разград протестират, казват, че не могат да спят, мирише на гнило, затварят си прозорците и много странно екоинспекцията твърди, че няма проблем, а измервателните уреди на общината показват неколкократно замързяв. Вие сте депутат от Разград. Да, аз вчера бях... Какво ще направите за тези хора? Вчера бях в моя избирателен район и се срещнах с хората, с представители на местната власт, разговарях с различни заинтересовани, с рези и така нататък, с всички, които имат отношение по темата. Изясни ли се картината? Да, това, което мога да кажа, е, че това е един проблем, който съществува от много дълго време насам. Спрямо него не са, според мен, предприемани решителни действия от гледна точка на следното. Първо, там има нужда да се инвестира в нова пречиствателна станция, говорим по отношение на града. Отделно от това, това, което аз помолих и вчера постигнахме съгласие за това, да има извънредна сесия на Общинския съвет, в който РИОСВ да може да изнесе пълен доклад 5 години назад. Какви санкции са налагани, какви нарушения са открити, знае ли си какви препоръки са направени. В този контекст е и моето искане. Сега в момента те замерват също да се отчитат пред гражданите и да отчитат всички рискове. Говорихме и с Министерство на екологията и заедно с мои колеги, които от други региони, които също са засегнати, като Русе, като Стара Загора, сега излизам буквално от такава среща, вече има внесен законопроект, който ще бъде разглеждан по отношение на даване на дефиниция за миризми, които са вредни за човешкото здраве и за околната среда. Тоест,
искам да направя онова, което е необходимо да се направи. Първо да се намерят инвестиции за техническата инфраструктура, която да бъде достатъчно добре обновена. Второ, органите да работят и да бъдат абсолютно прозрачни. Днес е имало среща, за която също получих пълен доклад за това, че е обсъждано защо сензорите на станциите, които са на общината, отчитат едни данни, а пък подвижната измервателна лаборатория под други данни. Оказва се, че трябва да се направят още уточнения, ако трябва да се подменят, ако трябва да ще се говори всъщност с тези, които са разработвали тези станции, така че ще се действа в тази посока, за да могат действително хората да имат реалните данни и всички да имаме неутрална информация по това, което се случва. Много отблизо всички следим случващото се и заедно с Министерство на екологията ще направим всички необходими стъпки, проблемът да почне да има своето решение. Да, това е задължително, защото не можем да подозираме, че хората си фантазират миризми. Аз съм израснала в този град и този проблем с миризмите съществува още от времето, което нищо не значи, че това, тъй като проблемът е стар, ние толкова бавно ще го решим, колкото... Надявам се, наистина, защото... Не, имам пълното уверение и на представителите на местната власт и на институциите, че ще се действа форсирано, категорично и на радара е проблема. Благодаря ви за този разговор. А сега следва разговор.